повечето хора мечтаната ваканция се свързва с плаж, палми, тен, коктейл. Не звучи зле. Но за следващия ни гост е важно да държи нивата на адреналина си високи. Стефан Андреев пътува без страх на едни от най-опасните места в света, където не всеки турист не се гледа като на плячка, на всеки турист се гледа като на плячка, но да бъдеш ограбен или отвлечен е по-добре от това да го загубиш живота си. Добре си ни дошъл. Ти миналия път ни разказа за твоите пътешествия в Южна Америка и ни обеща, че като се върнеш от Колумбия, идваш с нова доза разкази. Ами да, и дойдох си при няколко дена и веднага при вас. Това е. Носиш ли нещо? С празни ръце ли идваш? Ами, всъщност ви нося един подарък, само че не знам как ще си го разделите. Ето, от Колумбия, песос. Песос? 2000 песос. 2000? Тук пише, не пише ли 2 милиона? Ай, 2 милиона 2 милиона ли? Еми така пише. Всъщност, да, 2 милиона. Сигурен си, че искаш да ни ги даде? Не, мил това е на испански, мил е хиляди. 2000, не знам, милионери. Другия път 2 милиона. Ще си делнем по... Да. И това стига за един сок. За един сок. Е ужас. Как си ти? Здраво Кога се печатане на върна? пари. Моля? Кога се върна ти? Ами аз се върнах в неделя вечерта. В смисъл от Колумбия Медин до Майами, от Майами Лондон, Лондон София. Понеже... Това е минимум 2-3 прекачвания. Деми 3 прекачвания, всъщност 3 дена. 3 дена? 3 дена, да. С престола и по няколко часа. Ами имам приятели в Майами, така че останах там няколко дена. И след това от Майами до Лондон и от Лондон до София. И ти сега ноември месец, нали? Кацаш октомври или ноември? Да, още съм с Тен. Още с Тен. Кацаш в Колумбия и къде първо отида? В Колумбия, като каснах, аз от Куба имах полет, т.е. София, Мадрид, Куба и след това до Медellин има директни полети. Намерих така доста добър полет като цена. И до Медellин, само че преди Медellин обиколих цяла Централна Америка за 40 дена от Панама до Гватемала. С автобус, в смисъл без самолет и без нищо, цяла Централна Америка. Как ти се стори с автобус? Ами, те там автобусите викат chicken bus, т.е. автобуси без климатик с отворени прозорци. Аз даже имам и снимка, мисля, че не знам къде. Да, това е Панама. Така че да, с автобусите там са без климатик, с отворени прозорци, отгоре слагат животни, плодове, те затова им викат chicken bus, смисъл пилишки бус. Общо, каквото може да се натовари, всичко вътре. Да. Добре, след като се представихме като човек, който е фен на опасните места, ситуации и така нататък, кажи в рамките на това твое последно пътуване, кое ти е под номер 1? Като адреналин ли? Да. Ами, като опасност, може ли в Хондурас, като бях, там няма никакви туристи и те ме предупредиха в Тегусигалпа, в столицата ме предупредиха. Не трябва да излизаш след 8-9 часа. Защо? Защото могат да те ограбват, могат да те отвлекат. Обаче аз си излизах, в смисъл, без телефон, без пари, но си... Това е задължително. И имаше ли някакви срещи? Ами аз... Такива по-притеснителни? Да. Не спазвайки правилата да не излизаш? Да, ами в Тегусигалпа, между другото, ето тук в Тегусигалпа, тук правих видео. Това е тук най-опасният квартал. Ага, в Хондурас, защо? Какво се случва в този квартал? Най-бедните така слоеве, те им викат комуна или фавела, живеят там. Бездомни хора, които са на така под нивото на бедността тук. Доста дружелюбни с теб. Ами да, защото няма никакви туристи и те като те видят така гринго, нали, с бяла кожа, европейци и така се радват, обаче си опасно. Аз ходих с така местни хора, иначе ако отидеш сам, със сигурност ще те ограбят. Тук съм снимал едни местни хора как живеят. Двама души живеят буквално в няколко квадратни метра, ако да, в колиба живеят, да. В смисъл, буквално без вода, без храна, буквално на ръба на мизерия. То не е случайно на всички летища там винаги има едни хора, които са издирвани, първо изчезнали и второ такива престъпници. Абсолютно, да. Освен нали, местни, има и американци и европейци, които се търсят също. Просто се липсват. Ако трябва да сравниш най-опасния квартал в Хондурас с най-опасния квартал в Колумбия, какво сочи сравнението? Къде е по-опасно?
Ами, по принцип и в двете... Защото ние на двете места си бил. Да, и в двете места, ами в Колумбия също е опасно, понеже там има така много наркокартели и така нататък. Така че мисля, че и в Колумбия е доста опасно. Да, вече... Ти си бил и в Меделин? В Меделин, да. Там... Чай само да разберем, Силуа и Кали, тези места какво представляват? Нали? Тя ги определяш като най-опасните в... Да, значи Силуа, това е най-опасният квартал в Кали, и Кали всъщност е най-опасният град в Колумбия, преди Меделин, номер едно. И Силуа е, така се каже, гетото там на Кали. Почти аз не видях туристи, в смисъл, аз може би бях единствения, който снима с камера и така нататък. Но не ми се случи нищо да чукам на дърва. Слава Богу, наистина дружелюбни са били към камерата. Ами да, хората... Това е изненадващо, че са окей да ги снимаш. Защото като казваш опасен, това предполага, че престъпност има. Съответно, хора, които най-вероятно имат някакви проблеми с закона и в следващия момент нямат проблем някакъв непознат да ги снима. Ами, значи, някои хора не обичат да ги снимат. В смисъл, те ми казват, нали, не ме снима или изключи камерата, изтри видеото, нали, като ми каже това, аз нали, не снимам. Обаче, ако нищо не ми кажат, аз продължавам да снимам. Да, се снимам. Ти уважаваш лично пространство. Да, с камерата се снимам и така. А в Меделин, как се променил града след Пабло Ескобар? Ами това е вече Меделин, значи това е... не, всъщност това е Бронкс, това е най-опасният квартал на Меделин. Така му викат Бронкс на Колумбия, на Меделин, защото е много опасно и хора от всякакъв тип, така да се каже, има, в смисъл хора на улицата постоянно, тук могат да се видят хора... Говориш, дори не нещо опасно да ти се случи. В този квартал ли? Да. Ами да, с един местен така, дах му така известна сума, за да ме предвижи, че той каза, ако си бете момчето, ако си бе с мене, ще ограбя със сигурност. Даже мога да те отвлекат. И му платих му там някаква сума и с него така ме ескортира. А той легално те ограбил? Ами, всъщност и той си беше така малко опасен, но да, там по принцип не дава да се снима, в повечето части не разрешават. И какво знаят по тези части на света за България и за българите? Това е интересен въпрос. Ами за България почти нищо не... Знаят ли поне къде се намира? Ами знаят, че в Европа и обаче ме питат, нали, къде се намира, аз нали, обяснявам горе така... Кои са ни съседи, знаят, нали, примерно Гърция, Турция, знаят и аз така горе-долу ги ориентирам така по местоположение, но не, в смисъл, чували са България, но не знаят точно къде е. А българи срещна ли? В Колумбия, да, запознах се с един българин, който е наполовина колумбиец, наполовина българин. Това беше интересното и той преди години баща ме замина в Колумбия, в Меделин, се запознали с майка му. Така че той е наполовина колумбиец, наполовина българин, само че живее в Меделин, в Колумбия. И това беше единственият българин, който срещнах така, като цяло в Южна Америка, сега като ходих. Преди аз те питах за личния живот и споделим нещо много интересно, че никога си няма гадже българка. Чак никога не, но... Последните години. Да, последните години, да. Ами, всъщност, да, понеже аз почти не живея в България и за мен като цяло може да звучи странно, но по-интересно е така чуждестранната култура и може и това им привлича. Повечето ми приятелки са от чужденки или от Южна Америка. Да, ти сподели, че беше тогава с аржентинка, още ли си с нея? Да, още съм с нея. Защо не доведе? Ами, другия път, като ме покани, ще да го уважам баща. Трябва да превеждаме. Тя била ли в България? Не е била. Но ще е интересно. Значи предстои. Да. Добре, сега, разкажи ни, моля ти се, за плаването ти с лодка по Амазонка. По Амазонка, да. Ами, това беше много интересно. Това беше като мечта още от малък, да плавам през Амазонка. Само да покажа това, значи тук е границата Колумбия, Бразил и Перу. Това е откъдето се хваща самата лодка. Това е вече кораба, така се каже кораб. Беше повече като лодка, контейнер. Ами, 3 дена се плува с лодка. С какви хора беше в тази лодка? Ами, аз и още двама харвати бяхме единствените чужденци на лодката. Другите бяха перуанци, бразилци, местни изцяло. Така.
А това си е някаква форма на туризъм, нали? Туристическа лодка или е лодка, на която Не, това е... върши някаква работа и вие просто сте... Лодката те използват местните, защото е За транспорт? За транспорт. Да. $20 струва лодката за 3 дена. Споне имаш закуска, обяд и вечеря, всичко включено $20. И те използват да се превозват и да товарят някакви Това животни. all inclusive лодка. All inclusive, Как да. беше храната? Ами, всъщност храната беше ужасна. В смисъл, за закуска дават ти една чаша кафе и малко така като хлебче, имитация на хляб. И за $20 какво искаш? Да, $20. Обяд, после? вечеря? Обяд, вечеря имаше, но всеки ден имаше примерно супа с малко така стафири и едно парченце пилешко и варен банан вътре. Това беше всеки ден. Това беше. Видях преди малко една снимка на змия. Ето е. Ти ли си направил тази снимка? Аз смисъл, местните направих. Аз бях в едно такова селище на местни и това е бейби анаконда. Бейби анаконда. Това е мъничка анаконда. Малка Мен ми анаконда, изглеждаше да. голямичка. Големите са, да, те са вече Да. по-опасни. Добре, ти там си бил или си минал покрай най-голямото плаващо селище. Какво представлява това нещо? Това е най-голямото плаващо селище в Амазонка, едно от най-голямите в Южна Америка, в град Икито се казва, в перуанската част на Амазонка. То си е в самата река. Значи това е самата река, само че е построено над нивото на реката с едни дървени такива подпори. И там дървени колове. Дървени колове, да. И там буквално местите живеят под нивото на бедността. Много е бедно. Нямат канализация, нямат чиста вода, местните се къпат в реката, перат си дрехите в реката. И съответно отпадъчните води също отиват в реката. Абсолютно, да. Предвид липсата на канализация, Да. то няма и къде всъщност плаващо усеща. А колко хора живеят там? Ще кажеш най-голямото, какво значи голямо? Мисля, че над 50-60 хиляди. Той квартал се води на... 50-60 хиляди души на изкуствен остров все едно, може да си го представим, ама мизерен. Да, аз му казвам Венис на Амазонка, защото буквално си е като Венеция, нали? Добре, и предвид пътуването ти на всички тези, освен опасни и изключително мръсни места, как не се разболява човек? Не знам, аз се чуда. Опитвам се си представя на този плаващ остров, да кажем с какво са те гостили и ти как си точно си го хапнал. Аз може би съм си изградил някаква имунна система, като обикаляш, явно съм и организъм. Но да, всякакви неща ядох пираня, ядох кайман, в смисъл печен, не суров кайман, но... Защото може и суров, така ли? Може и суров, ако искаш. Добре, в Амазонка има такива комари, сме чували като птици. Нямаше ли среща с тях? По принцип има, но постоянно трябва да се пръскаш с един на такъв шпрей. И това помага? По принцип помага, но не при всички случаи. Добре, сега ти си поставил за цел 100 държави да обиколиш. На коя държава си в момента? За финал да ни кажеш. Докъде го докара? Сега съм на 78. Още 22... Да, още 22... Добро темпо вървиш, така че като гледам няма да ти отнема още много време. Благодаря ти много, че отдели време да ни разкажеш. И пази се, човек. Уважаеми